Това е водена дихателна практика за кохерентно дишане. Това дишане ще успокои умът ти, ще балансира тялото ти, ще нулира нервната система. Можеш да я използваш сутрин, преди да започне денят ти, както и през всеки миг от деня, когато имаш нужда да рестартираш, да се успокоиш, да се балансираш. А сега намери спокойно място, където можеш да седнеш или да легнеш. Можеш да поставиш едната ръка на гърдите си, а другата на корема, или просто ги отпусни на коленете си. Вдишвай и издишвай само и единствено през носа. Не се насилвай, нека вдишането ти те води. Вдишай 2, 3, 4. Издишай 2, 3, 4. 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 Вдишай 2, 3, 4.
Издишай. 2, 3, 4. Вдишай. 2, 3, 4. Издишай. 2. И това е последното издишване. Сега нека да вдишаме през носа и задържим за кратко горе. А сега да издишаме през устата с въздишка и накрая на издишването да задържим дъха си за 30 секунди. Поемете отново въздух през носа и отпуснете. Върнете се към нормалното си дишане през носа и нека денят ви бъде изпълнен с усмивки и енергия.